Липсата на тоалетни се оказва основния проблем пред туризма в Русенско. Въпреки че региона има потенциал за развитие, лошите хигиено-санитарни и битови условия отблъсквали туристите, които идвали само за уикенда, стана ясно по време на дискусия в областна администрация. Трансформирането на този потенциал, характерен основно за малките общини и населени места в туристически продукт, обаче е затруднено от ниската степен на благоустроеност и от липсата на приемливи от съвременна гледна точка санитарно-хигиенни и битови условия. За културата на една държава. Първото нещо, което си виждаме, или те съдят по това как изглеждат нашите туалетни. Не ви говоря за хартия, разбирате ли? Говоря просто как изглеждат. Дори химическа туалетна, каквато църквата има, трябва да има. Това е физиологическа нужда. Според туроператорите, освен туалетните, местната администрация трябва да има предвид и поддръжката на инфраструктурата. За да се поддържа една туалетна, не се изисква чак толкова много, нали, нещо страшно образование да имаш или каквото ще да бъде там. За да се поправят плочките или да се поддържа инфраструктурата, а не да гледаме в коя локва ще стъпиме или на къде ще отидеме и така нататък. Нужно е много малко да се помисли, като изградя с тази улица, как трябва да я направя, а наклона и на къде да бъде, за да не се събира водата, ако някъде си пропане. Това са много малко елементарни неща. Йоанна Цекова смята, че е въпрос на време туристите да започнат да съдят общината, ако пострадат, докато обикалят улиците в града. Живяла съм дълги години в Германия. Искам да ви кажа, че възрастните хора там страшно много се изхитряват в последно време. И, примерно, вървят си по улицата, улицата е направена от общината, да речем, нали, централната част. Търсят си места, къде да се спънат и да паднат и да се щупят нещо, защото така седят общината, че си нямате на идея каква пенсия им докарва до края на живота им. Просто лека по лека това май ще навлезе и тук. От областна администрация отчитат като проблеми сериозни недостиг на квалифицирани кадри в региона, въпреки гимназията по туризъм. Сериозен остава обаче проблема, свързан с липсата на организирана система за професионална квалификация и преквалификация за работещите в областта на туризма, като менеджери и изпълнителни кадри. По тази причина се чувства остър недостиг на квалифицирани кадри. Кризата се задълбочава и поради факта, че тези професии се търсят много в чужбина от и младите хора от региона, получили образование и квалификация, се реализират извън страната и по българското Черноморие или пък на наши чужди кораби, където се предлага по-атрактивно заплащане. Като друг проблем бе отчетено и недостатъчното развитие на туристическо-информационната дейност.